така, здравейте на всички, аз съм Спринта. Днес ще направим един туториал как да си сложите Custom Sky. Първо, трябва да си затворите Minecraft. Отваряте Google и пишете optifine.net. Този линк ще го има в описанието. Трябва да си изтеглите Optifine, за която искате версия. Аз ще изтегля за 1.8. Аз имам Optifine, но ще покажа за тези, които не знаят. Когато... Не, това сега ще направя. Така. И цъкате ето това. Теглите си го. И той сега ще се изтегли. Така. Натискате запазване. Нищо няма да ви стане на компютъра. И само когато заради ще се върне. И така, пичва, вече е готово. Отваряте го. И цъкате инстал, но понеже аз вече имам, няма да ви стане. Така, затваряте това и следващото нещо, което трябва да изтегляте, ето този ресурс пак. Ще има линк за него в описанието. Можете да си го изтеглите за 1.8 и за 1.6, но аз ще го изтегля за 1.7. Ако ще го теглите за 1.7, по-лесно е от Mediafire. Цъкате Download и когато ще се изтегли, ще се върне. И така, хора, изтегли се и сега трябва да го изкарате на десктоп. Добре. Не знам защо ми е така малък. Така. Отваряте го, но трябва да си изтеглите WinRAR. Ще го има в описанието, е безплатен. Така, цъкате Access, Minecraft и тази папка Textures я триете. Така. Само да се изтрие. Айде. В когато се изтрие, ще се върне. И така изтрие се. Влизате в MK Patcher и триете ето тази папка. KTM CTM. Когато се изтрие, ще се... И така изтрие се. След това влизате в... Не беше. Color Map. И търсите Birch. Ето това. Birch, как е това. И го триете. Така. След това търсите pine.png. Триете го. И сте готови. Я. Само да видя дали се заплантил. Така. След това влизате в процент Tab Data. Ако сте на Windows 7, цъкате ето това и тук ще ви излезе едно нещо за пишене. Но аз съм на Windows 10, пишете процент App Data процент и цъкате Enter. След това влизате в точка Minecraft и влизате в ресурс Packs. И този ресурс пак го вкарвате вътре. Къде е? Ето. Можете да си го преименувате на Custom Sky. Ето. Така. И след това се включвате Minecraft. Когато се включи, ще се върна. И така, хора, Minecraft ми се включи. Влизате в Options,
Resource Packs и търсите онзи. Ето, Custom Sky. Слагате го и долу. Линк за този texture pack ще има долу в описанието. Така, стане заради и цъкате долу. Влизате в някой свят, да влизам в този FPS. И тук взема хлябче. И се чудите защо нямате Custom Sky. Влизате в Options, Video Setting, Quality и Custom Sky. И още нямате. Влизате в Details и си включвате Sky. И ето. Чакай се. Сука. Нещо не си. Така, ако нямате, трябва да сте над 8 чънка. Защото ако сте примерно на 6, ето. Ако сме на 8 или 10, там 3, има. Така. Възстановя. Ето. Така, и надявам се да съм ви помогнал. Ако е така, харесайте този клип, коментирайте и се абонирайте. И до следващия клип. Чао!